Готови ли сте? Да. Добре. Ще почна да направя голям клип накрая. За пътешествието там да махнат родителите. Еви. Как да пиша да гледам нет? Ваня вика no pictures, ма ние сме над нещата. No pictures ли? No pictures вика. Ваня долу. Security. Нали тренер? Какво става? Тара, тройка чиста. Така ли? Щишка да бъде силен. Я се обърнете. Така, трябва да я намерим къде седи Леля Вимая. Ако я няма, продължаваме напред. Сега се оглежда обаче, чакай. Гледаме тук коли, няма. Трябва да включим кор движение. Няма ли е тук някъде? То без това тук не е интересно, а? Тук? Ето тук да ли е? Охо, тук ясно кой има? Има дубайски. А, тя да ли е тук, бе? А, я се върнете, трябва, елате тук, елате. Вижте, има дубайски. Има дубайски, вижте. Взе. Купчува едно Дубай Магнолия. Thank you. Got it? Thank you. Отлично. Tamam. Така, това се изнава по половинка за всеки. Може да си ги споделите, защото са много тежки. Чакай малко, то трябва още една маса. Чакайте, че ги... Сега дай ще ги съберем, някак трябваше да ги съберем аз. Да. Момчета, знаете ли що черпя? Защото ви помолих, нали имах изискване, не ви помолих. Да ви вкарат до 16 точки и те това направих. И за това съм дължен да ви почерпя. Заслужихте си. Ай сега войте. Я само се обърнете всички за снимка. Утре ще ги оставим на 14. За снимка. Там има не се виждаш хубаво. Димо и ти се криеш малко. Секунда бе умрем. Толкова скуча, 200 лева. Как 5000 лева? Ама аз нямам лири, имам само евро. Денис превежда, че има само евро. Sizinle beraber mi? Bulgaristan. Bana da daha şunları söyle. Bizim mi? Alayım. Nie na kła. Давай, трябва.
Да, дайте тренер. А! А! Ой! А! А прийдите к мне. Рапър бил вече, дай му да бърка в долата и да скарва. Dur yetişemiyorsun ona. Nese var! Nese var! Nese var! Nese var! Nese var! Nese var! Koydum. Kırdılam. İki tane bir şey. 2 tane vişne. İstede limon vişne yapabiliriz. Portakal var. Hayır, bir şey. Tamam. İste vişne. Tamam. Академия плаща. Это просто. Yok Nazlı. Обърнете се. Дайте аз една снимка да се направя с шампионите. Готово. Тук ни е така ресторанта на последния етаж. Залата, дето играхме 2 пъти.
И там отзад има още една зала, два пъти играх. И мълчето. Много добре. Ай, момчета! Седай. Да, при...